Отваряш се браузъра и влизаш в NA10. Отваряш първия линк и ти се появява тази страничка. Когато се направиш акаунта, ти се появява ето тази страничка. Хубавото на това нещо е, че горе в левия ъгъл можеш да видиш 14 days left. Това означава, че всичко е безплатно. Имаш 2 седмици да провериш дали това нещо е за теб или не е за теб. Това, което трябва да направиш сега, за да създадеш първия си агент, е да натиснеш този бутон в дясно Create Workflow. Първо може да се преименуваме Workflow на, да кажем, фитнес напомнения. Следвай стъпките, които ще ти покажа сега и да направиш първата си система. Натискаш плюса и цъкаш ето тук On a Schedule. Тук казваме кога искаме нашата система да се активира. Да речем, ще кажем в 9 часа сутринта всеки ден. Така, какво искаме да се случва всеки ден в 9 часа сутринта? Искаме нашият робот да чете базата данни от клиенти, за да може да провери на кого му изтича картата след 5 или по-малко дни. За целта аз ще направя примерна база данни с Google Sheets. Идваш в Google и пишеш Google Sheets. Така. Логваш се вътре. Нашата таблица, да кажем, ще я кръстим фитнес. Отваряме ChatGPT. Пишеш промпта в ChatGPT и цъкаш Enter. Копираш данните, които ти е създал ChatGPT и ги поставяш в таблицата. Като аз ще ги направя даже в една табличка, да е малко по-красиво. Това е нашата таблица с клиенти. Връщаме се в NA10, цъкаме на плюсчето до тригъра и пишем Google Sheets. Скролваме надолу и отваряме Get Rows in Sheet. Появява се това прозорче. Започваме отгоре надолу. Select Credential. Натискате на Create New Credential. Тук трябва да се логнете с вашият Google акаунт, към който е таблицата. Тук вече е зелено, всичко е наред. След като си свържиш акаунта, виждаш как тук вече е избран. Идваш тук и избираш Fitness. Избираш List 1 или Sheet 1 или както ти е кръстено. И сме готови. Цъкаш на Execute Step, искам да забележиш колко бързо за секунда ще прочете абсолютно всички клиенти от твоята таблица. Ето ги всичките клиенти от таблицата, съвсем структурирано. Ето ги и 20 айтема. Сега трябва да намерим тези клиенти, на които абонамента им изтича след 5 или по-малко дни. За тази цел идваме на плюсчето и пишем Code. Избираме JavaScript и ни се появява това прозорче. Знам, че изглежда страшно, но не е. Сега ще ти покажа защо. Идвам в ChatGPT. Аз му написах, искам в NA10 с Code Node да видя на кого след колко време му изтича абонамента. Ето го кодът, който ни даде ChatGPT. Копираме го, връщаме се в NA10 и го поставяме на мястото на предишния код и екзекютваме. Нека да видим какво се е получило. Излезе ни една колонка дни. Тук ни показва след колко дни изтичат абонаментите на нашите клиенти. Преминаваме към следващата стъпка, която е да изберем само клиентите, на които им остават 5 или по-малко дни до изтичане на абонамента. Това го правим, защото искаме да изпратим имейл само на тези, на които им изтича абонамента. Няма смисъл да спамим хората с имейли, на които не им изтича абонамента. Натискаме на плюса и ви се появява това прозорче. Ако взимаме дните, са по-малко или равни на, в нашия случай 5, да продължи напред. Екзекютваме. Ето, намерихме 9 човека, на които им остават 5 или по-малко дни до изтичане на абонамента или вече е изтекал. Както виждате, има две връзки. От 20 човека, само 9 човека им изтичат картите след 5 или по-малко дни, докато на другите 11 няма смисъл да им пращаме имейл. Затова натискаме плюса, който е към 9 човека, към True и пишем Gmail. Избираме Send a Message и отново сме на същата стъпка, която направихме с Google таблиците. Трябва да се свържим акаунта. Натискаме на Create New Credential и се свързваме с Google. Виждаме как акаунтът ни е свързан. Тук не пипаме нищо. На кого искаме да пратим този имейл? На клиента. Затова дърпаме имейла. Subject. Какво ще пише в горната част на имейла? Идваме в ChatGPT и му казваме да ни напише съобщението, което искаме нашите клиенти да получават и subject, което е горния ред на съобщението. Получихме двата кода от ChatGPT, копираме subject, връщаме се в NA10 и го поставяме тук. В message копираме този код, връщаме се в NA10 и го поставяме тук. Така, вече сме готови с имейла. Понеже данните, които ChatGPT ми създаде са фалшиви, на мястото на един от клиентите, на когото трябва да пратим имейл, ще сложа моят имейл, за да видим дали работи и дали ще го получа. Да речем Георги Иванов. Ще напиша свой имейл тук. Написах си имейла на един от клиентите, на които им изтича скоро абонамента и да видим дали ще получим имейл. Натискаме Execute Workflow. Виждаме, че няма грешки, всичко е наред.
Отваряме си Gmail и виждаме, получили сме имейл, абонаментът ти изтича скоро. Здравей, само да те подсетим, така. Хубавото на тази система е, че показва на всеки персонализирано колко дни му остават. Ако ми оставаха 5, ще да ми напише тук 5, а не го пише за всеки по един и същи начин. Виждате, в таблицата имаме една колона напомняне. Тя е направена с цел да няма повтарящи се имейли и да няма спам. Ако в колоната пише да, това означава, че не трябва да се изпраща имейл на човека. Защо? Защото вече е изпратен. Връщаме се в N8 и натискаме плюсчето до Gmail. След като нашия клиент е получил имейл, трябва в таблицата това поленце да се апдейтне. Трябва да стане на да. Пишем Google Sheets, идваме на Update Role Sheet. Избираме си нашия акаунт, който вече сме свързали. Избираме си нашата таблица. Тук натискате Roll Number, отваряте тази таблица и ползвате roll number на това място. Целта е, когато някой получи имейл, тук в таблицата да се апдейтва и да се отбелязва, че човекът е получил имейл, за да може да няма повтарящи се изпращания. Тук пишем да. Тоест, когато някой получи имейл, искаме в неговата редица колонката с напомняния да се апдейтва и вече да пише да, за да може да няма повтарящи се изпращания, които са досадни за клиентите. Натискаме тук в if и добавяме още един condition. Какво означава това? Трябва да проверяваме, ако колонката с напомняне е равно на не, т.е. човекът не е получил имейл, тогава може вече да получи. Ще се върнем в таблицата на клиента, в който аз сложих моя имейл. Ще напишем не, все едно не съм получавал. Връщаме се в N8 и отново активираме нашия workflow. Готови сме. Виждате, че съм получил нов имейл, абсолютно същия, но в таблицата вече се е апдейтнало това поле и пише, че аз съм получил имейл. Как може да разберете дали работи ли? Ще го пуснем отново. Какво се случи този път ли? Този път 20 човека отираха в false. Защо? Защото вече съм известен. Аз не искам да получавам 100 имейла. Никой не иска. Това е защита, за да няма недоволни клиенти и да има хора, които се оплакват от спам на имейли. Един бонус от мен, понеже този имейл изглежда доста скучен, може да дойдете в ChatGPT и да напишете: напиши ми код за Gmail, искам да стане по-красив, с фитнес тема и да е по-разчупен. Натискаме Enter. Получихме този код от ChatGPT, копираме го и се връщаме в N8. Влизаме в Gmail и на място на ето този текст, който сега ще изтрием, поставяме новият код. Отново ще променя в Google Sheets таблицата, за да може да получим още един имейл и да видим какво ще се получи. Натискаме Execute Workflow и може да видим какъв имейл съм получил. Както виждате, новия имейл е много по-надъхващ, по-красив. Може да си играете тук, да го правите по свой вкус, както си прецените. Благодаря, че гледахте това клипче. Присъединете се към нашата общност и ви очаквам на следващото видео.